мен не ми се падало нищо хубаво. И един нов бродер. Напротив, пада би се е така. Там че? Тази ще бъде не. На мен ми се пада най-много реал всички акаунти. Видим от 7 мегабокса. Да е поне 23 неща искам да имам. 4 неща. И ми даде ония скин на Брок, където го даде на Кака. Митик! Първо митик за днеска. Имах митик на... 6 неща. На мен... Лола! Падна ми се Лола! Ти спада толкова неща. Ми трябва да ми даваш и на мен да отварям. Аре, отиваме още един акаунт. Що ли, няма да ти падне нищо. Веднага се премествам към готиния стол. Защо? Не сме пипали ние. Той няма първо звездите. Ти първо мегабоксовата е реч. Звездите. Вижте какъв скин ми се падна. От мегабокс ли е? На мен от звездите никога ми се пада. И на мене, само рер и супер рер. На мен. Епик! Падна ми се още един скин. Какъв е? То ли да би много глупави неща за език. Те стари дървове искам да ги заменят с нещо друго. 3 легендари звезди. Да. Не, 7 легендари звезди. Епик. Бил най-много ми е давал епик. На мен най-много ми е дало реар. Епик. Имаш На предвид. мен на реар. Не, вярно, даде ти няколко пъти епик. Само епик вече ми дава. Не, пак. На мен ми дава само реар и супер реар. И малко епик. И на мен епик ми дава. Рер, супер рер и епик. Това ми дава само. О, сега съм на мега. На хака и даде битик. Епик. Айде първи мегабокс. Падна ми се скин от Епик. Какъв? На... Тази е твоята. Осем неща. 8 неща. Браво. Кажи какво ти се пада. Битик! Нощи ми случва на... О, гаджет на тик. Скин. Кой? Легендари. А на мен е битик. Второ битик. Който си може, си го може. Како я? Какво ще ти спада? На мен най-много ми е давал битик и пак е трето битик. Епик. И аз скин. О, този скин на Джеси не е лош. Аз нямам скинове на Джеси. Това си го прибери. Къде да го прибера да изпът? А митик не ти ли даде? Ние понички към него. Митик. О, почти съм взел Байрон. Како виж, даде ми 500. Почти взех Байрон. И виж, Боби се пада. Имам 100 Боби, а знаеш колко джема имам? Да, 108 джема. браво. Епик. Аз вече съм на мегабокс, бе. И 3 неща. Още един акаунт. Легендари пак. Браво, как? 2 неща. Падна ми се Манди. Стига бе. На мен от мегабоксовете ви да само 3 или 2 неща. 4 неща. Аз без да искам почех. Ой, аз 500 кредита за Байрон. Той ли аз ще взема Байрон и от този акаунт? Свети! Скин Мео Примо. На вас какви се падат толкова хубави неща?
Да, бе, хубави. Като отворя тази игра по принцип. Две неща. Как ви да такива глупости? Имаме единствено. Той не взима Байран. Како виж нов герой? Байран. Звезда. Звезда. Кой? Байрон. Не. Даде ми... Сега съм за Legendary Brawler. Кой да взема? Ще взема Мек. Како кой да взема? Спайк, Санди, Мек или Джестър? Аз ще взема Мек. Той ни гласува вече за Мек. Аз бех да искам почвах игра. Айде от акаунтите. Това е малко едно, това не се учи на трансалпа, не гон през блока. Какво правиш, викам, и аз как се чиш на мотора, бе? Той е на мене, какво правиш, бе? Викам, ще събера, ще прибера тук на мамо ми, ще се опреча, най-малко ще се опреча. Викам, станал си на какво правиш, номера на 20 гласа. Сега от другия акаунт. Не, ама той ще... Ама кой друг акаунт? Кажи ми. Този, къде ти преди играеш от него? Кой? Къде ти преди играеш от него? Добре, поне не от оня с Санди другия. Ама не иска да играеш, защото ти може да си ги отвориш. Добре. Така, ще ти си отвориш след 3. Да. Така ти си отвориш след 3, аз след 2. А така ти ще отвориш на 3, аз на 2. Ами, ти пък си взимал пак втория ти звезди, а аз само 5. Ама, аз не съм взел и една Legendary. Падали са ми само Мики. Да, много. Епик. Legendary! Сигурно сега си играя. Ще победа. Митик. Някакъв малко пастет, ще го оставим някъде така да го излъчваща и това го изпръгваме. Митик. Убих и сейфа с бомба. Тони днеска не знам колко митици съм взел. Аз сега ще отворя ми. Сега първо бегам. Скин на Едгар. Нов герой Едгар. От най-слабия акаунт. Скин на Колд. Добре, да. Скин на Джеши. Аз нямам търпение и на този акаунт Мегабокс. Много и ако ще даде и двете накрая. Епик. Томко, Тони. Има само една вода в хладилник. Тони, то носи на Дано. На Дано ви мисля. Нали там? Айде сега почвам звездите. Помислих, че е на Дано. Legendary! Да. Кой? Не, Star Power на Лили. По-хубавия. Дано да не ти се падне и една Legendary. Сега съм за Мегабокса.